страхотна защита, страхотен мач, страхотна тактика. Много хубаво ляво душе. Виждате да разкарат българските. Дерек е проблем. Ще трябва да помисли дали отново ще спокойно. Българи юнаци оглася залата. Всички знаем кой е победителя. Дерек е в жалко състояние в момента. Но само е щупен ръкава. Никой не се интересува обаче. Все още действащия шампион на WBC Словек се казва Благой Иванов. 20 секунди преди края на втория.